От ти дена няма никой. Живея в тази пещера. От ти дена няма никой. Мисля, че трябва да излезе навънка и да проверя какво се случва. Мисля, че трябва да видя какво се случва навънка. О, тук всичко е погинато. Гледайте, какво става с нашия град. Какво се случи в нашия град. От ти дена няма никой жив. Дори момчетата ги няма. Дори някой от тях ги няма. Някой от тях ги няма. От ти дена няма никой тук. Усещам, че няма никой тук в този град. Няма никой. От дни няма никой тук в този град. Това кой е там? Това кой е? Ставай, бе! Какво правиш, бе? Тук съм бях заспал. Ти какво правиш тук, бе? Тук бях заспал. Къде са другите, бе? Няма ги, всички умряха. Как така, бе? Не знам къде е другият ни. Аз бях в една пещера, гледам, че нашия газ се променил. Да, бе, да. Ама, то няма никой в момента, то няма никой. Как така, бе, да любикаме? Ако ти казвам, че няма никой, аз мисля, че трябва да атакуваме. Че малко, нали... Ти да си виждал нашия приятел? Не съм го виждал. Така ли? Да. Не съм го виждал въобще на Локо. Това той е, бе? Чух гласа на някой. Чух гласа. Его е. Това моите момчета са. Да, ето ги. Бакре. Вие къде бяхте, бе? Не бяхме тука. Ти къде беше? Мене няма, аз бях там такова. Его, бе. Ти къде беше до сега, бе? Аз бях тука заспал. Аз бях в една пещера и се чуих, че няма никой. Гледам на мен готова е тука заспал. Какво ще кажете? Да ходим в новият ни град. Какъв нов град? Какъв нов град? Какво? Ти не знаеш ли? Какво да знам? Ти не знаеш, че такова? Какво става? Не съм изпуснал нещо, бе? Не? Тоест, искаш да ми кажеш, че... Ето какво се случва, момчета, какво става? Искаш да ми кажеш, че Galaxy TCG се завършва с нов сезон? Да, искам да ти кажа, че TCG има нов сезон. Очакваме ви тази вечер от 7 часа в нашата Discord група. Моля? Как така, бе? Да, ти не знаеш ли? Този наш град вече е нов. Отиваме в нов град. Как така, бе? Да. Отиваме в нашия нов град. Очакваме ви тази вечер в Discord групата от 7 часа. Хайде! TCG. Очакваме ви. Да, както каза, абонирайте се за канала и очакваме в нашия нов град. Очакваме ви.